Мисля, че имаме напредък в коалицията и имаме поне начало на съгласие да направим в няколко посоки мерки. Първо да ги обобщат данъчни мерки. Намаляване на ДДС на някои храни, което е много давнаща битка на БСП. Хляб, плодове и зеленчуци, включително и нулева ставка се обсъжда. Намаляване на акциз и ДДС на горива, на ток, на парно и вода. Това са стоките, които КЕВР определя цените и това гарантира, че те ще бъдат по-ниски. Както и облагане на свръхпечалбите, натрупани в енергийните дружества. Това обхваща и държавните, и частните. Защото решението да се вземе дивиденд само от държавните енергийни дружества поставя държавния частния сектор в неравнопоставено положение, а по конституция те са равнопоставени. А и не е справедливо да се вземат всички пари от държавните, да се оставят в частните дружества. Затова обмисляме и въвеждане на едно такова допълнително облагане върху свръхпечалбите, натрупани заради инфлацията. И разбира се, ние настояваме, предлагаме няколко различни варианта за преизчисляване на пенсиите. Спорим все още по ръста на минималната работна заплата.